Тя малко прилича на кафе. Коте. На кафе. кафе. Фрапе. Оле, майко. Здравейте. Това ваши котенца ли са? Вау, много са красиви. Благодаря. Как се казват? Силвър и Висъл. Силвър и? Висъл. Аз тъй като снимам кучета като хоби и котенца, дали имате нещо против да ги снимам? Момче, момиче? Това момиче. Това е момиче. Мисайл. Силвър е момче, така ли? Да. Браво. Мирише на куче само, да нямаш проблеми с кучетата само. Ах, каква хубава козина. Страхотно име. Приляга му. Мисайл. Мисайл. На колко са? 4 месеца. Да, Или- 11 месеца. Няма година още. Няма. Той е пораснал много. Да, Каква порода се водят? Аз не знам, не разбирам много от котки. британско. Британска. А това Тайланд. Мгм. Много яко. Разбират ли се един на друг? Да, разбира се. Да. разбира. Той е беше- по-голям. Да, по-голям вкъщи. После тя като дойде Аха. и той има нерви. Малко беше териториален. Да. Да. Защото котите мислите цялото къщи си тя. Но сега вече са френдли. Да. Да.